През историята на тази фамилия може да се разчете и историята на целите Балкани от последните 100 години. Тя влияе на решенията и действията на нашите герои, води ги по непознати, трудни пътища и стига до големи открития и днешното забързано време. Това е историята на родът Хаджиеви, чийто патриарх е професор Спартак Хаджиев. Името му стои на челните места в списъка с учени, направили фундаментални открития в битката с най-коварната човешка болест – рак. Казвам се Нася Спартакова Хаджиева. Нася, кръстена на името на баба си Атанаска, за да бъде по-модерно. Иначе Спартакова Хаджиева няма начин да ме сбърка някой. Спартак Хаджиев е моя баща. Един изключителен човек, първо човек и от малкото хора, които са не в един аспект само умни и интелигентни. Умен, интелигентен, знаещ, можеш, четящ и така нататък. Мислещ основно. Но най-важното му качество беше неговия универсализъм. Всичко го интересуваше. Химия, физика, биология, история, музика, живопис, абсолютно всичко. И затова аз го наричах Хомо Леонардос. На името на Леонардо да Винчи. Защото това са малко хора, имат толкова разностранен интерес. Пътя на фамилията на Спартак Хаджиев е дълъг и труден. Тръгва от Македония, където прадядото Стоян Хаджиев, познат като Стоян Бозицки, е знаменосец и писар в четата на Вардарското слънце Апостол Войвода. Стоян Бозицки е единственият учен човек в четата на Апостол Войвода, който е единственият, който знае да пише и да чете. Той е знаменосец по длъжност, но иначе се занимава с цялата документация на Апостол Войвода на Вардарското слънце. Така че цялото семейство е въвлечено в тази операция, освободително движение, Апостол Войвода и така нататък. И след разгрома на четата, те тръгват да бягат всички. Нашите хора, моето семейство, бяга през Цариград. Това е 19-та година, 20-та година вече в Цариград, в пленнически лагер, се ражда първото дете на дядо ми Тодор и баба ми Атанаска, което се казва Карл. Карл стана после Кирил Войнов, известен български писател, много дълги години секретар на Съюза на българските писатели, с доста голямо творчество, както в киното, така и в литературата. Той е първият Карл, след което баща ми се ражда в Тополовград 1924 година. Фамилията търси своето място под слънцето. Така в крайна сметка стига до Пловдив, където Тодор намира работа като оценител на тютюневи изделия. Купува 5 декара лозе и строи малка къща в тогава крайния квартал Кючук, Париж. Установили се за постоянно, Тодор и Атанаска имат нова цел – да образоват децата. Така парите, получени от лозето, отиват за образование. Карл става писател, а Спартак и сестра му Иванка завършват медицина. Годината е 1945. Времето се променя. Всичко в Нова България се пренарежда. Талантът на младия Спартак блесва още като студент в първия випуск на Медицинския университет в Пловдив. Той няма нито една оценка под отличен. В края на следването си е повикан на лекторски съвет, където няколко професора по хирургия, вътрешни болести, психиатрия и микробиология го канят да стане техен асистент. Избира микробиологията и професор Елисей Янев. Той избира микробиологията, която тогава е само микробиология. Имунологията, защитата, имунитета, тогава са били
много така абстрактни понятия. Първото образование по медицина в България е ветеринарна медицина. Всъщност, започването на тази работа по имунология започва с това, че 52-3 още година, в студентските му години, туберкулозата заема изключително място в инфекциозните болести. Туберкулозата, знаете, е жълтата гостенка, тя е едно много странно заболяване, не е ординерно заболяване. То има начало, развитие, но почти няма край, защото то е хронично и много трудно се лекува. Туберкулозните бактерии изсушени издържат повече от 50-60 години на улицата. И когато дойдат от селата хора, когато започва индустриалната революция, фабрики първи, заводи, тютюневи складове, където работят много от хората от Кечук, Париж, всъщност цели семейства се разболяват и умират от туберкулоза. Жълтата гостенка не разделя бедни и богати, учени или неуки. Освен обикновените хора, под косата й падат известните и талантливи Шопен, Чехов и Кафка. Българската литература също се прощава с Йордан Йовков, Христо Смирненски и Любен Каравелов. Пробивът идва през 1921, когато микробиолога Албер Калмет и ветеринарният лекар Камил Герен изобретяват ваксината, наречена БЦЖ. Тя бързо е възприета и започва да се прилага в целия свят. Младият Спартак Хаджиев обаче допуска, че БЦЖ ваксината може да бъде използвана ефикасно и при нарастващите случаи на раково болни. Те започват с едно огромно проучване, това е 53-54 година, на над 5000 души, хора от Пловдивски и Старозагорски окръг. Започват да проучват в тези 5000 души, тези, които са боледували от туберкулоза, боледуват ли по-често от рак в сравнение с хората, които не са боледували от туберкулоза. И се оказва, че 5 до 8 пъти по-често боледуват от рак хората, които са прекарали туберкулоза. Така че връзката между рака и туберкулозата сега ние си обясняваме с това, че това е едно хронично възпаление, което успява да заличи антигенността и тогава организма допуска да растат тумори, което не е направил първи 50-60 години, той се грижи за това. Но това е допускането, поради което всъщност за първи път 1952 година започва да се използва БЦЖ в България в туб диспансера, където освен туберкулозно болни се лекуват и раково болни. И това се смята всъщност за първото приложение на БЦЖ ваксина като лечение на рак. И това става световен факт, разбира се, но и до сега светът спори за двама души, които са първите откриватели на БЦЖ за лечение на рак. Това е професор Спартак Хаджиев и професор Бернар Алперн, който е известен френски микробиолог, работи в Пастьоровия институт. Все още има спор, кой е пръв. Според баща ми и според нашата наука, баща ми е пръв поради това, че те 52 година и 53-та, двамата с професор Яна Димитрова, правят първата публикация за БЦЖ при лечение на рак на белия дроб. Но тази публикация е засекретена. И тъй като е засекретена 1952-53 година, тя ще бъде възможна да се види след 100 години, поред нашето законодателство, така че не е толкова важен този спор, кой е пръв. Важното е, че професор Алперн научава и поканва баща ми на специализация в Пастьоровия институт в Париж. 60-та година той отиде за първи път вече, и което всъщност първите патенти по отношение на приложението на БЦЖ ваксината са 64-та, 65-та и 66-та година. Въпреки че първата публикация е засекретена,
и почестите отиват при професор Алперн и Института Пастьор, тук в България професор Хаджиев също получава огромна подкрепа и признание. В нашите протоколи има около 7000 болни, повече от 7000 болни. Изучавали сме различните параметри за приготвяне на препарата, за схемата на неговото приложение, при различните локализации, при отделните стадии на заболяването, при отделните болни. Това е един много дълъг и много трудоемък процес. Имаме опит с един голям диапазон от локализации на злокачествените новообразования. Рак на кожата, на белия дроб, на млечната жлеза, на пикочния мехур, на черния дроб, на стомаха, на гърлото, включително и някои саркоми. По времето на голямото откритие на Спартак Хаджиев, дъщеря му Нася расте като умно, интелигентно дете, пее, танцува, запленена е от литературата и мечтае да пише. Баща ми работеше в някакво много странно работно време. Работното време в медицината и в микробиологията обикновено е 6 часа. Тогава беше. Той работеше от 8 сутринта до 12 и от 2 до 8. Тоест работното време беше почти 12 часа. И като се прибираше от работа, най-обичах да му мирише палтото, защото палтото ми миришеше на микробиология. Ама микробиология, това значи вивариум, защото на последния етаж на улица Кудоглу, където тогава се разполагаше микробиологичната катедра, на последния етаж на 5 имаше вивариум. Голям вивариум, разбира се, разположен точно както трябва, да не мирише в цялата сграда, но имаше бели и черни мишки, балтце мишки специална порода, имаше морски свинчета, имаше хамстери, имаше зайци и по едно време даже имахме 2 шимпанзета. Така че той се връщаше, работил в микробиологичната лаборатория и в вивариума, миришеш целия на животни, както знаете, животните не миришат много добре, но на мен ми миришеше изключително добре, защото миришеше на микробиология. И така, това е една специализация от 3 годишна, примерно, въпреки че много исках да стана писателка, но баща ми, манипулирайки ме много леко, каза: виж, Чехов е завършил медицина и е станал писател. То не искаш ли да бъдеш като Арчибалд Кронин? Дървото на Юда, завършил медицина, станал писател. И така започнах да следвам медицина. И така вече, няма да кажа колко точно години, но са над 50. Така, уж без никакво обвързване или очаквания, бащата насочва дъщеря си към медицината. А от нея крачката към микробиологията е съвсем малка. Знаеш ли, опитах се в следването си да харесам нещо друго. Само че аз винаги съм била запленена от този микросвят на микробите. И примера на баща ми беше съвсем много голям, нали? Така че микробиологията всъщност беше първата ми и последна любов. Светът на имунологията е странен и необятен. Там в най-малките частички от телата ни се крият отговорите на големите въпроси, като наследяват ли се болестите или пък зависят от начина ни на живот? Има ли определен орган, в който имунните клетки съществуват и кой точно ги ръководи? Имунологията е една огромна част от човешкия организъм, само че всички органи, които участват вътре, лимфни възли, слезка и така нататък, нищо не се вижда. Клетките на имунологията също не се виждат. Въпреки че е запленена от имунологията, Нася става вирусолог. Прави го напълно умишлено, за да излезе от сянката на известния си и влиятелен баща. След това се увлича и по микробиологията, като повече от 30 години работи в ИСУЛ. Но така или иначе семейната история нямаше как да ме подмине. Тогава започнахме с баща ми една игра. Играта се наричаше игра на противоположни мнения. Той казва: аз смятам, че в този процес участват Б лимфоцити. Ти ще си на противоположната теория, ти ще защитаваш, че не са Б, а са Т лимфоцити.
И така правихме, след като се видим, вечеряме, нали, легнат си всички, ние двамата оставаме и започваме един спор по туберкулоза, по клетки, имунитет, какво ли не. В тези спорове се раждаха страшно много истини. В началото използват стандартната БЦЖ ваксина, но с натрупания опит става ясно, че няма нужда от такава голяма дозировка. Започва да се работи с много по-малки дози, които, както се казва на медицински език, подраскват имунната система и я карат да се събуди, да познае тумора, който до този момент е виждала като свое тяло и да го унищожи. В препарата започват да се вкарват филтрати и части от бактериални клетки, които създават противотуморен имунитет. Аз съм Дора Хаджиева, другата дъщеря на професор Хаджиев. С него работя от 1997 година. В този кабинет от него научих, че всичките болести се съпреживяват с болните. От толкова години, когато идват при нас, болните казват: професор Хаджиев каза, че аз няма да умра от рак. Поне 10 жени, които идват и казват: Боже, Боже, кръстът са жените, защото са вече възрастни на портрета и казват: няма да го забравя само с това. Той ми каза: ти от рак няма да умреш. Във всичките тези години препарата се усъвършенства до сега. Вече от 2005 година всъщност ние имаме европейски патент и български патент на това лекарство, което всъщност използваме и до сега като за лечение на различни онкологично болни. Патентът, кабинетът в Пловдив и стотиците благодарни болни са малка част от дейността на професор Хаджиев. Освен ръководител на катедрата по микробиология в Пловдивския медицински университет, той е избран и за заместник декан по научната дейност. Много от водещите микробиолози и имунолози в България са именно негови студенти. Да говорим за професор Хаджиев в минало време е много трудно, защото имам усещането, че неговия дух живее в тази катедра, мястото, където той работеше в продължение на много години. Той респектираше и с дисциплината, на която ни научи в катедрата. Беше строг, прецизен, но и много човечен ръководител. И всички изпитвахме едно огромно уважение към неговата личност, не само към преподавател, учен, ръководител, но и за това, защото той блестеше с невероятен интелект. Каквото и да се каже за професор Спартак Хаджиев, ми се струва, че ще бъде малко. Затова ще бъда максимално кратък. Струва ми се, че едно от най-характерните неща за него беше духовния му аристократизъм. Един човек, който тръгнал от най-ниските социални стъпала и издигнал се до нивото, до което всъщност успя да се реализира. Наистина това не се среща всеки ден. Той беше много внимателен, много мил, много сърдечен, много топъл човек. Работеше и живееше непрекъснато с мисълта, че откритието, което прави, има висока стойност, както безспорно се и оказа, и същевременно беше много скромен. Не всички умираха от възторг и от радост от това, че беше открил нещо толкова значимо и толкова голямо, но какво да се прави, така ни е географската ширина. Като казах географска ширина, ми се струва, или почти съм убеден, че ако той беше роден и беше работил не на тази географска ширина, без съмнение България в негово лице щеше да има своя носител на Нобелова премия за медицина. Спартак и Нася години наред работят рамо до рамо по усъвършенстване и развитие на БЦЖ метода за лечение на рак. Когато той си тръгва от този свят на 2 април 2005 година, тя продължава делото. Не остава сама. На неговото място застава синът и Михаил,
който също се насочва към медицината благодарение на меката намеса на дядо си. Казвам се Михаил Петров, доцент съм в катедрата по микробиология в Пловдив и съм внук на професор Спартак Хаджиев, който е бил завеждащ тази лаборатория. Моя баща е актьор, а пък дядо ми и майка ми са микробиолози и двете професии много ми харесваха, но трябваше да избера едната. И в крайна сметка избрах лекарската професия, която и досега ми е много интересна. Голямата дилема, пред която е изправен младия Михаил, идва защото е син на обичания актьор от Народния театър Михаил Петров. Театърът играе голяма роля в тази семейна история. Аз работех така. До 18 часа работя медицина. Всичко, студенти, специализанти, диагностики, колеги, мнения, изписване антибиотици и така нататък всичко. В 18:00 казах до тук, край. Сега има душ и от 7 часа или съм на театър, или съм на кино, или на някъде. Това беше моето спасение, защото аз съм емоционален човек и човек, който уж искаше да се занимава с литература, така че емоцията ми трябваше да бъде по някакъв начин запълнена. Не можеш да я запълниш с болни, не можеш да я запълниш с тежката грижа за болния човек и с болничната обстановка. Така че всъщност мен театъра ме спаси. Така, един ден на прием след премиера, нас се вижда бляскавият Мишел. Още с първият поглед двамата се разпознават, женят се и се ражда Мишо, който също е артистичен, умен и запленен от науката. И всъщност се получи така, че когато си отиде баща ми, се освободи мястото за професор в катедрата по микробиология в Пловдив. Те трансформираха професорското място на баща ми, защото нямаше професори кой да стане тогава, го трансформираха в доцентско. Мишето се яви на конкурса, спечели го и всъщност застана на трансформираното място на дядо си в катедрата по микробиология, където и досега работи. Аз и до ден днешен усещам така любовта и авторитета, който е имал в начина, по който говорят за него моите колеги. Знам, че е бил доста строг, но справедлив и досега се носят легенди за това как е протичал изпита по микробиология, тъй като той е изисквал много знания от студентите и много дълго ги е питал, за да е сигурен, че са научили материала. Годините минават, медицината се променя. Променя се и отношението към имунологията. Почти 70 години след като професорите Хаджиев и Алперн, а и други техни колеги поставят началото на имунологията, Световната здравна организация излиза със становище в най-престижното научно списание Nature, че именно имунологията е най-щадящото и ефикасно лечение на онкологични заболявания. Имунологията се е променила, тъй като тогава се е знаело много малко за тази въобще част от науката, докато сега тя излиза много на преден план. На молекулярно ниво се откриха много неща и най-хубавото е, че тя следва едни натурални закони на природата, за разлика от химиотерапията, от лъчетерапията. Тук просто се опитваме с имунотерапията да погаделичкаме имунитета, който да се справи сам с раковите клетки, които е изпуснал от контрол. Според медицинската статистика, само през 2020 година на територията на Европейския съюз около 3 милиона души са били диагностицирани с диагноза рак. Трябва да си кажем така, организмът дълги години не боледува от рак, което значи, че имунната система
елиминирайки чуждото, откъдето и да е попаднало, тя успява да се справи и не допуска нищо чуждо да порасне в организма. Идва един момент, в който нещо се случва, нещо става и организма забравя едно огнище, което е чуждо. То започва да се размножава и така, колкото повече го оставяш без да го лекуваш, то става по-голямо и накрая всъщност се образува тумор. И когато БЦЖ-то влезе в организма, то в тази туморна клетка тя за организма отново става видима. И организма я забелязва. И това е механизма, по който става елиминирането на тумора през ваксината, с която работим. Това, че родът Хаджиеви е на прав път, показва и друго. Статистиката е, че терапевтираните с ваксината им онкоболни остават в ремисия над 15 години. В създадената лично от професор Насия приемна във Варна има пациенти, които са дошли за пръв път още през 2000-та година, когато е отворена. Освен, че онкологичното им заболяване не се завръща, те забелязват, че и не се разболяват от сезонните грипове и настинки. Първите години, в които се включих в тази терапия, установих, че има изключително високи резултати при пациентите, които са с гинекологични заболявания. Поради простата причина, че това е моята основна сфера на работа, акушерство и гинекология. Много от тези пациенти идват отчаяни с много проблеми, тежко понесли химиотерапия, лъчетерапия, идват с голяма надежда и още след втората, третата апликация виждаме как се променя тяхното настроение, тяхното желание за живот, емоциите се повишават. Всъщност вече в 2000-та, 2002-2003 година стана ясно, че лечението на онкологичните заболявания не може да бъде крайно. Тоест няма и излекуван онкологично болен. Това е едно дълго заболяване, което може да не метастазира 10 години и след 10 години да даде метастаза. Така че, както казват вече колегите, хроничните заболявания трябва да се лекуват дълготрайно, хронично. И за това ние вече имаме болни, които са започнали 90-та година, например Яна Георгиева. Във Варна имам болни под номер 33 или номер 140. Това са 94-95 година. Докато работи в кабинета във Варна, професор Хаджиева се сблъсква с ново предизвикателство. През годините 1994-95 се появява повишаване на броя деца болни от рак на мозъка. Предположението е, че това са последиците от Чернобилската авария. Децата обаче още при раждането си са вакцинирани с БЦЖ, така че се налага ново подобрение на ваксината. И така, повече от 50 години работим с болни хора. Това не е много приятна работа. И всъщност само това, че има успехи, че можем да си кажем, че имаме излекувани болни, че хората живеят независимо от тежката си диагноза и то живеят добре, в добро качество, без никакви странични явления, без да им опадат косите, без да имат странични явления. Нали? Те живеят над 20-25 години и всъщност това е голямата ни победа над този живот и над това заболяване. Така че всъщност сега вече в края на тази част от живота си бих искала да кажа така: аз направих каквото можах. Сега вие направете повече, или нека да го кажем на латински: Feci quod potui, feciam meliora potentes. Доцент Петров от няколко дни вече е ръководител на катедрата по микробиология в Пловдив на мястото на своя дядо, професор Спартак Хаджиев. А това е Борис. Бобо е правнук на професор Хаджиев и учи френски език в Лисе Франсес. Но още не е заявил професионалната си ориентация
А ето сега, кой ще продължи родовата традиция? Аз съм доктор Софи. Имам Имам пръстилка и ще гледам, ще лекувам кой? и се лекувам бебетата. Браво на Софи! Здравей, доктор Софи! И си ги храна бебетата. И ще храниш и ще лекуваш бебетата. Да, обаче те се ми ухапат. Не, те не хапят бебетата. Бебетата хапат. Хубаво, добре, тогава ти какво ще им направиш? Ще им дадеш биберон.